Нови разделителни линии в управляващата коалиция. Напрежението около кандидатурите за управител на БНБ ескалира. Никой не трябва личната си кариера да слага над стабилността на България. Тая ситуация, в която един от коалиционните партньори се набутва към ГЕРБ и ДПС, говорят да зависи от техните гласове, го направиха нашите партньори. БСП с изискване без износ на оръжие за Украина. Ако парламента вземе такова неразумно решение, ние няма да участваме и ще напуснем коалицията. 47 дни в пълна блокада. За първи път нашите моряци от кораба Царевна в Мариупол разказват за ситуацията. Мога няма никакви чужди лица от никоя страна, нито пък екипаж е бил заплашван от някои от стълбите. Емануел Макрон и Марин Лю Пен в нов дуел за президентския пост във Франция. Полицаи преследваха крадци в столицата. След гонка с автомобили, четирима бяха задържани. До кога цените ще галопират нагоре и как може да бъдат ограничени последиците от високата инфлация? Започват новините на Нова. Довери се на опита. Добър вечер. Здравейте в понеделник. Ново напрежение в управляващата коалиция. Ябълката на раздора и този път се оказва постът шеф на БНБ. Днес номинираният от Продължаваме промяната Андрей Гюров трябваше да отегли официално кандидатурата си. Премиерът Кирил Петков обяви, че когато няма разбирателство, е добре да се направи крачка назад. Така остава само кандидатът на Има такъв народ, Любомир Каримански. Но три от четирите управляващи партии дадоха да се разбере, че няма да го подкрепят. Другата разломна линия между управляващите е евентуалният износ на оръжие за Украина. От БСП обявиха, че ако се стигне до подобно решение, това ще е краят на тази коалиция. Разказваме за всичко това с нашите репортери. Започваме с Ванина Неткова и големия спор за БНБ. Ванина. Добър вечер. Все по-трудно изглежда намирането на съгласие в управляващата коалиция за избора на нов управител на Българската народна банка, въпреки че един от кандидатите, Андрей Гюров, вече обяви, че си тръгва от състезанието. Официално оттегляне на документите си от парламента Гюров към този момент не е направил, но от Продължаваме промяната имат нова идея, а именно да се забави избора, докато коалицията не излезе с трети нов кандидат за поста. Тази идея не се хареса на Има такъв народ, които обявиха, че няма да направят крачка назад и продължават да стоят зад своята номинация на Любомир Каримански. Каримански обаче не получава подкрепата на другите три партии в управлението. Къде ще се търси решението, разказваме сега. Пореден опит за изход от блокирания избор на нов шеф на Българската народна банка. Премиерът Кирил Петков призова да се изчака. Нищо не изисква това бързо действие в момента да има нов гуверньор. Може да се седне, да се говори, да се избере една кандидатура, която да обединяваща. В момента имаме една кандидатура, която три от четирите партньори не са съгласни. От тази кандидатура обаче не е готов да се откаже четвъртият коалиционен партньор. От Има такъв народ не отстъпват от номинацията на Любомир Каримански. Господин Каримански не е тайна, че е наш кандидат за БНБ още от преди два парламента. В момента, в който тръгнахме да сформираме тая коалиция, ние предупредихме всички коалиционни партньори, че имаме кандидат за БНБ и какво мислят по темата. Те казаха, че нямат кандидат и няма проблем. Никой не трябва личната си кариера да слага над стабилността на България. Когато няма разбирателство, по-добре да се направи стъпка назад, вместо да се настоява на всяка цена за нечия позиция, на нечие место. Подкрепа за Любомир Каримански няма да дадат и от БСП. Аз съм почти сигурен, че ние няма да подкрепим и втория кандидат, поради простата причина, че ние не искаме да взимаме страна и да се противопоставяме на нашите партньори в коалицията. Заради това и от партията на Слави Трифонов заподозряха партньорите си в конкретна цел. Тази коалиция се опитва да практически без да има конкретен кандидат достатъчно читав, да овладее и БНБ. И призоваха парламентът да реши дали Любомир Каримански е подходящ за поста на нов гуверньор на Народната банка. Тая ситуация, в която един от коалиционните партньори се набутва към ГЕРБ и ДПС, говорят да зависи от техните гласове, го направиха нашите партньори. Призивът на премиера да се търси нов кандидат не е първият опит за това, разказа в ефира на Нова Венко Сабрутев от Продължаваме промяната. Помоли господин Каримански да направим кратка дискусия. Видяхме се в кафето на парламента и точно това му казах. Търса win-win решение.
Зададах му въпроса какво мисли, ако неговата кандидатура биде издигната за представител на България в Световната банка. В отговор от Има такъв народ попитаха, защо за управляващите Каримански не е подходящ за БНБ, но го харесват за Световната банка. Гуверньора на Българската народна банка трябва да има едно най-важно качество. Висок морал и висока етика. Това е по закон. Всякакви други банкови позиции, включително и Световната банка, изискват просто технически професионализъм, знания. Като част от управлението от Демократична България също вече призоваха за нов шеф на БНБ да се търси нов кандидат. И това да не са Андрей Гюров или Любомир Каримански. Опозицията в парламента в лицето на ГЕРБ, СДС, ДПС и Възраждане също не е решила дали ще подкрепи Любомир Каримански или иска да се търси нов кандидат за поста на нов управител на БНБ. А на този фон от БСП официално внесоха искане за законодателни промени, с които на избори да можем да гласуваме не само с машина, но и с хартиена бюлетина. Информация на Валина Неткова. Благодарим. И още едно предупреждение за проблем в тази коалиция. БСП са готови да излязат от нея, ако България изпрати военна помощ за Украйна. От левицата заплашва, че е възможно да се стигне и до предсрочни избори. Михайла Карабельова работи по тази тема. Здравей, Михайла. Здравейте! Военната помощ за Украйна се очертава да стане поредното предизвикателство пред стабилността на управляващата коалиция. Пред нова Румен Гечев от БСП беше категоричен, че ако народните представители решат да изпратим оръжие на Украйна, то партията ще напусне управлението, а страната ни е възможно да отиде на предсрочни парламентарни избори. Коалиционните партньори избраха да запазят мълчание и отказаха да коментират позицията на БСП. Военната помощ за Украйна се оказва поредната разделителна линия сред управляващите. От БСП заявиха ясна позиция по темата и заплашиха, че оръжието за Украйна може да коства стабилността на коалицията. Беше казано съвсем ясно от госпожа Нинова. Ако има решение на парламента, тя няма да подпише. Тоест, ако парламента вземе такова неразумно решение и вкара България в такава, бих я нарекал в момента, месомелачка между два братски народа, ние няма да участваме и ще напуснем коалицията, т.е. това ще бъде решение да отидем на избори. Според социалистите, освен разпад в коалиционните отношения, изпращането на военна помощ за Украйна ще има и сериозни икономически последици. Някои експерти смятат, че страната ни заема фалшив неутралитет заради нерешени вътрешнопартийни конфликти. Има една партия, очевидно управляваща коалиция, която категорично не е съгласна, но вижте какво, не може реномето на държавата, достоинството на държавата да става заложник на партийния комфорт на една партия в управляваща коалиция. И е убеден, че България има с какво да помогне на Украйна, без да става участник в конфликта. Нема тия страни, които са оказали до сега военна помощ, вече да са влезли в конфликт, Русия да ги атакувала. Ние имаме артилерийски средства, ние имаме стрелкови оръжия, боеприпаси, снаряди. Че имаме достатъчно снаряжение, смята и военният експерт Димитър Ставрев. Не е убеден обаче дали е добро решение България да се меси в конфликта. И конфликтът е само 500 км от България. Мисля, че не е добре човек да се бута в там, където скърца вратата. Според Ставрев, ако все пак депутатите вземат решение за подкрепа, то е излишно да се пращат ракети С-300. Днеска стана ясно, че Словакия изпрати своите С-300, вече са унищожени, така че съдбата ще е същата, ако го направим. Към момента България и Унгария са сред малкото страни членки на НАТО, които не са изпратили военна помощ на Украйна. За новините на Нова, Михайла Карабельова. Моряците на кораба Царев, на който е блокиран вече повече от месец Мариупол, са добре, а информацията, че плавателният съд е превзет, не отговаря на истината. Това става ясно от телефонен разговор между управителя на кораба и екипажа, разпространена до медиите. Ситуационният център към Министерството на външните работи също поддържа постоянна връзка с екипажа. Глория Николова по темата. Добре ли сте, кептан? Как сте? Окей сме. Супер, кептан. 10 часа и 7 минути. Управителят на кораба Царевна записва телефонен разговор с екипажа. В него те разказват, че са в добро здраве и корабът не е превзет. На борда няма никакви чужди лица от никоя страна. Здрави сме, има храна, има и вода, даже и бутилирана вода. Има още хора, които висят на 15 дена. А не сме запашвани нито от руска, нито от украинска страна. Сражения за овладяване на пристанището се водят на около 500 метра от кораба, на борда на който има 17 българи, разказват още моряците. И се надяваме, че няма да имаме поражение от някакви случайни осколъчни попадения.
кораба е в цялост. На кадри от сателит се вижда мястото, на което е блокиран корабът. Да отплава е опасно, защото има подозрения, че входът към пристанището може да е миниран. Но няма как да бъде направен коридор в момента в минни полета, защото вие не знаете какво има в акваторията на тези води. Именно заради това капитанът е преценил, че рискът да останат на пристанището е по-малък. Според експерти обаче, заплаха може да дойде отвън, от криминални лица, които искат да реализират печалба. Какво има на кораба? На кораба първо има гориво, и то предполагам достатъчно количество и такова, каквото в момента може би няма в околните територии около пристанището. И още, качването на борда му, който е на чужда територия и плава под малтийски флаг, ще се счита за акт на пиратство. Недопустимо е българските моряци да бъдат третирани по един или друг начин като заложници. Неформално, а реално говоря за това, защото самото им присъствие там да служи като условие за прикритие на военни действия. Изходът от ситуацията е да се изчака ходът на военните действия да позволи евакуация на екипажа. За новините на Нова, Глория Николова. Това беше... Извинете. Канцлерът на Австрия се срещна с президента Владимир Путин. Така, Карл Нехамер стана първият лидер от Европейския съюз, който разговаря в Кремъл с руския държавен глава след нахлуването в Украйна. Визитата следи нашият международен редактор Александрина Аврамова. Алекс, към теб. Добър вечер. Визитата на австрийския канцлер в Москва предизвика разнородни реакции от изненада през скептицизъм до критика. Веднага след като се срещна с руския президент Владимир Путин, канцлерът направи изявление, в което каза, че разговорът е бил директен, открит и твърд. Най-важното послание, което той е предал на руския президент, е, че войната трябва да спре, защото по време на война са губещи са и двете страни. Разговорът между Нехамер и Владимир Путин е продължил 90 минути и се е провел в резиденция Ново Угарьово. Информация на Александрина Аврамова. Благодарим. Европейските министри на външните работи обсъждат налагането на 6-ти пакет от санкции на Русия заради войната в Украйна. До сега 27-те изключваха мерки срещу руския износ на газ и на петрол. Но в момента Брюксел не изключва и този вариант. Водещата тема на разговора на външните министри беше налагането на енергийно ембарго на Москва. Германия, Италия, Австрия и Унгария са сред силно зависимите държави от руските газови доставки. Санкциите са винаги на масата. Обсъждането за Украйна означава със сигурност да се обсъди ефективността на санкциите, които вече са наложени. В същото време президентът на Украйна Володимир Зеленски обяви, че Русия струпва хиляди военни в източна Украйна за следващата си офанзива. Никой не трябва да има каквато и да е надежда, че Русия сама ще реши да се спре. И не трябва да има каквато и да е надежда, че по някаква причина руските власти просто ще се откажат да продължат военните действия. В реч пред парламента на Южна Корея Зеленски поиска още оръжие за страната си. Това, което може да се каже, че ни е необходимо, вие го имате. Бронирани превозни средства, противовъздушни, противотанкови, противокорабни оръжия. И когато става въпрос за оцеляване в тази война, целяща абсолютното подчиняване, поробване на една нация, тогава трябва да се дават принципни отговори. Русия ще започне съдебна процедура, ако бъде обявено, че не може да плаща по външния си дълг, каза руският министър на финансите. Той подчерта, че страната му е взела всички необходими мерки, за да се увери, че инвеститорите получават плащанията си. Ясно е, че няма обективни причини за фалит. Русия има всичко, от което се нуждае, за да изпълни задълженията си. Но от друга страна, неконструктивната позиция на нашите опоненти може да усложни ситуацията. В събота агенция Standard & Poor's понижи оценката си за Русия по плащания в чужда валута до селективен дефолт, след като миналата седмица Москва плати в рубли доларов дълг. Ключов вод във Франция, Емануел Макрон и Марин Лю Пен отиват на балотаж. Това ще се случи на втория тур на президентските избори, който ще се проведе след две седмици. Кой ще управлява Франция? Какви са нагласите в страната? Петя Желева следи изборите за президент там. Петя, слушаме те.
Добър вечер. На настоящия президент Емануел Макрон определено няма да му бъде лесно на втори тур срещу Люпен. По предварителни прогнози той ще спечели тази битка с 52 срещу 48%, но тази разлика е много малка, като се има на предвид, че преди 5 години в същия дуел между двамата Макрон спечели доста по-лесно с 66 срещу 34 от гласовете за Люпен. Вотът на Франция е важен не само за бъдещето на страната, но и за бъдещето на Европа, тъй като двамата кандидати имат коренно различни виждания по отношение на бъдещето на Стария континент. Как гласуваха французите и реакциите на кандидатите? Вижте. Дуелът между Макрон и Люпен се очертава интригуващ, а на настоящия президент ще му бъде доста по-трудно в сравнение с преди 5 години. Разликата между двамата след първия тур е едва 4% в полза на Макрон. Искам Франция, която се вписва в силна Европа, която продължава да формира съюзи с велики демокрации, за да се защитава. А не Франция, която извън Европа би имала за единствени съюзници интернационала от популисти и ксенофоби. Голямата изненада дойде от лагера на крайно левите, където Жан-Люк Меланшон събра близо 22% от гласовете. 70-годишният кандидат успя да привлече вниманието на младите между 18 и 34 години, докато за Макрон са гласували предимно французите над 65. Сега голямото предизвикателство пред настоящия президент ще бъде да привлече именно тези млади хора, а Меланшон вече удари рамо. Не трябва да давате нито един глас на госпожа Люпен. Ще го повторя, защото понякога, когато казвам неща, се оказва, че все едно не съм ги казал. И така, започвам да повтарям отново. Не трябва да даваме нито един глас на госпожа Люпен. Крайно дясната националистка Марин Люпен никога не е била толкова близо до крайният успех, коментират френските медии. Почитателка на Путин, но не и на Европа, тя промени значително демоничния образ, който имаше в очите на милиони французи. Ще върна реда във Франция в рамките на 5 години, за да й позволя да заеме видно място в този 21 век, изпълнен с обещания и с възможности. Отвъд това необходимо възстановяване, моята платформа има големи амбиции за страната. Референдум за гражданска инициатива с пропорционална избирателна система, за да позволи на всички политически мнения да бъдат изразени. И нещо любопитно, тази кандидат с президентска кампания ще струва в пъти по-малко и на френската държава, тъй като едва 4 от 12-те кандидати успяха да прескочат бариерата от 5%, което им позволява да поискат възстановяване на част от вложените в кампанията средства. Иначе за разлика от България, тук на втори тур ще се гласува не след една, а след две седмици, т.е. на 24 април. Точно така. Информация на Петя Желева. Петя, благодаря. У нас 4 души са в ареста и с повдигнати обвинения след гонка с полицията снощи. Екшенът се е разиграл в столицата. Задържаните са добре познати на служителите на реда заради множество кражби и грабежи. Зад решетките 50-годишен мъж спря корпаяка. Илияна Шишкова и Кирил Тасев разказват. Около 22 часа в неделя вечер униформените са в засада край голям строителен обект в столицата и виждат 4 души, които го напускат. Носейки в ръцете си строителна техника. Първоначално са ги предупредили лицата, стои полиция. Те не са изпълнили полицейските разпореждания. Апашите успяват да стигнат до паркирана наблизо кола. Само шофьорът обаче решава да се предаде. Три лица казват съпротивата, като тръгват да бягат. Продължение на 5 до 10 минутки. Като едно от лицата, нали, се оказва така малко по-физически добре подготвени, нали, но въпреки това колегите са успели да противодействат и са го задържали и него. И четиримата са добре познати на полицията, имат по няколко криминални регистрации. Двама са осъждани. Кражби и грабежи. Като имаме данни, че някои от тях са участвали в така по-брутални грабежи, като вързване на охранители и отнемане на имущество.
Заради това в среднощни екшен се включва отряд Кобра. В колата били открити множество предмети, подпомагащи престъпната дейност на бандата. Апашите са успели да откраднат два електрожена, което леко е затруднило работата на обекта днес. Полицията тепърва ще проверява къде са пласирани те. Тя фирмата е наела охраната. Да охранява обекта, е въоръжена ли, не знам. Някъде пусни то остава. През нощта инструментите са заключени в барака, казва ни Халил, но не се очудва, че апашите са се насочили към дребна техника като електрожени. Има скъпи. Пробивните, тя са скъпи машини. Към 200 лева, 200 и нагоре. Къщи предимно се ползват. По данни на МВР, от началото на годината в София няма нито един въоръжен грабеж, извършен с огнестрелно оръжие. Прокуратурата е споредно предложение за промени в наказателния кодекс за престъпления, свързани с транспорта. Според държавното обвинение, автомобилът на шофьорите са алкохол или наркотици, трябва да се конфискува. Така е във Франция, Италия и Германия, но възможно ли е това да се случи в България? Разказва Запрян Запрянов. По време на годишния си отчет от прокуратурата посочиха конкретна стъпка в посока на пътната безопасност. Тогава, когато се установи управление на моторно превозно средство след употреба на алкохолни наркотици, да се отнема в полза на държавата управляваният автомобил. Владислав е шофьор с над 30 години стаж на пътя. Казва, че е сядал зад волана след употреба на алкохол. 97-ма година бях с 0,8, защото пих бира. Тогава пушех едни цигари, които ми даваха 0,6 само от цигарите на дрегер. За провинението си е глобен с 60 лева. Обяснява, че от тогава до сега не си е позволявал да кара след питие. И вече настоява за по-сурови наказания. На Запад биха ме затворили, ако нали, съм надвишил нещо там с алкохол. Идеята сега е вместо затвор, провинилият се да остана без кола. Част от пътните експерти харесаха предложението. Какво чакаме? Да има втори Милен Цветков ли, Бог да го прости? Според адвокат Людмил Рангелов обаче, идеята на обвинението не е издържана от правна гледна точка, тъй като не било правилно автомобилът да се разглежда като предмет на престъплението. Самото шофиране, самото действие, самото управление, то е деянието, с което се реализира от това престъпление. Допълни, че наказанията за пътните нарушители са достатъчно строги и в момента. От 1-3 години лишаване от свобода, глоба, когато разбира се концентрацията на алкохол е над 1,2 на 1000. По данни на Института по пътна безопасност, през миналата година вследствие от катастрофи на пътя са загинали 561 човека. От тях в 5 случая е ставало дума за употреба на алкохол или наркотици. Или под 1% от всички загинали, пресмята Богдан Милчев. Предлага вместо конфискация на автомобила да се намали допустимата алкохолна граница за шофиране на кола от 0,5 на 0,2 промила. Няма да изкушаваме хората, водачите, да пият по една бира и да мислят, че ще им се размине. Друга от идеите на Милчев за по-малко жертви на пътя е да се намали скоростта на магистралите. За новините на Нова, Запрян Запрянов. И казусът автомагистрала Хемус. Най-рано след 4 години автомагистралата ще стигне от София до Велико Търново. Това стана ясно след инспекция на регионалния министър на строящото се трасе в района на Плевен и Ловеч. До 2024 година трябва да бъдат завършени втори и трети лот до пътния възел между Плевен и Ловеч. Въпреки, че строителството на лотове 4, 5 и 6 не е започнало, там вече тече озаконяване на строителните дейности. За лотовете между Велико Търново и Търговище все още нямало никаква готовност, а и трасето щяло да се променя. По 4, 5 и 6 имаме единствено техническа проектна възможност. Има съвсем малко в 4 и 5 земни работи, които са извършени. Не е реалистично. Предполагам, че поне още една година и половина след това ще трае, но специалистите до мен да казват, за да не изглеждат като политически обещания. За 4, 5 и 6 каква е нашата информация? Ако да речем от утре възстановим работата там, колко време ще отнеме? От утре, ако възстановим, може би 25-6 година, не е реалистично. Точно така. Година и половина, две, в повече от останалите. МВР изпраща в прокуратурата документите за ремонта на клиника в Александровска болница в София. Става дума за договор, сключен от предишното ръководство на лечебното заведение за строително-монтажни работи. Били отпуснати 600 000 лева авансово, но строителство не е започнало, твърди МВР.
Проверката на икономическа полиция е започнала след сигнал за нередности, свързани с ремонт на покрива на клиниката по алергология. Това е втората проверка в рамките на една седмица, свързана с Александровска болница, която МВР изпраща в прокуратурата заради данни за престъпление. България ще има право на два транша годишно след одобрението на плана за възстановяване и устойчивост. Той вече беше прият от Европейската комисия. Предстои окончателното му гласуване и от Съвета на Европейския съюз. Така вероятно средствата по него ще могат да дойдат най-рано в края на това лято. Добромир Николов с точните цифри. Слушаме те. Добър вечер. България е 23-та страна в Европейския съюз с одобрен план. Въпреки това предстоят още крачки, докато парите стигнат до нас. На първо място трябва и Съветът на Европейския съюз да го одобри, което е формален акт. Въпреки това отнема около месец, така че вероятно в началото на май месец ще имаме изцяло зелена светлина за плана. България има право на две плащания годишно. Вече е април, затова се очаква тази година да поискаме един транш. Края на второто тримесечие или третото тримесечие в размер на над 2,5 милиарда лева, което е още повече средства. Трябва да получим всъщност 12,5 милиарда лева. Това е общата стойност на плана за възстановяване за България. А средствата, които може да използваме, са до 2026 година. Всяка държава членка има право на две искания за плащане на година. Обикновено това става в първото и трето тримесечие. Вече първата година силно зависи от това кога плана е одобрен. Но в следващите години най-вероятно и България ще влезе в този ритъм. Половин милиард лева нов дълг под формата на държавни ценни книжа беше поет от Министерството на финансите. С тази емисия общата нова задлъжнялост от началото на годината става 1,5 милиарда лева. Миналата седмица не се намериха достатъчно инвеститори, затова книжата на стойност 500 милиона лева бяха предложени отново. И още за планът за възстановяване, който предизвиква и критики. От КНСБ предупреждава, че реформите, договорени с Брюксел, ще вдигнат сметката за ток на българите близо 4 пъти. И то в рамките на следващата една година. А на фона на това от БСП предлагат нови икономически мерки от 1 юли тази година, сред които таван върху някои цени или облагане на свръхпечалбите на някои енергийни дружества в страната. Но Ана Ангелова разказва за това. Ани. Добър вечер. На вчерашното си заседание Националният съвет на БСП е определил 4 предложения към управляващото мнозинство, като едното от тях действително е държавата да определи таван на цените на продукти от първа необходимост, например като тези богати Сергей зад мен, както и от друга страна върху тока. Също така сред предложенията им е да има необлагаем минимум с размера на минималната работна заплата за всеки работещ, който получава възнаграждение срещу труда си, за временно намаляване на ставката ДДС, както и, както вие казахте, по-висок данък за някои бизнеси, които печелят от по-скъпия ток. Това обаче може да се реши от коалицията с актуализацията на бюджета от 1 юли. Другата тема обаче, която отново на финансово равнище е за малко по-дълъг срок, са притесненията на КНСБ, че токът за всеки от нас, за битовите потребители, може да поскъпне до 4 пъти. Причини в това виждат в плана за възстановяване, който е подписан с Брюксел. Колко действително може да поскъпне тока и какви са причините в плана, разказваме сега. Две от реформите, които влизат в плана за възстановяване, притесняват КНСБ. Едната от тях предвижда много от българските битови потребители на ток да излязат от регулирания на свободния пазар на електроенергия и сметките ни да скочат драстично. Те се формират от един микс на производство от български централи, който микс в малка степен се влияе от цените на свободния пазар. На свободния пазар обаче цената на тока е до 4 пъти по-висока от тази на регулирания. За да предотвратят подобен удар по джоба ни, от КНСБ искат разговор с управляващите. Настояваме в максимална степен електрическата енергия, произвеждана в АЕЦ Козлодуй и в други български електроцентрали, да бъде базата за формиране на цени на българският пазар. А за да намалят ефекта от всички удари върху джоба на българина, от БСП предлага държавата да наложи таван на някои цени. Местни продукти, мляко,
олиото, което се оказва дефицитно, и най-важното за българите, разбира се, ще бъде електричеството и отоплението. Ако коалицията се обедини около такава мярка, държавата ще трябва да плаща разликата между тавана и реалните пазарни цени. Според разчетите на БСП, за това могат да се отделят близо 3 милиарда лева с актуализацията на бюджета от 1 юли. Икономистът Стоян Панчев обаче не смята, че това ще е от полза за потребителите. Ценовите тавани имат един голям минус, и това е, че бъдат ли наложени, започва да изчезва стоките от рафовете в магазините. Започва тези стоки да се търгуват на някакъв алтернативен черен пазар, където могат да достигнат по-високо от реалната си цена. Друга от идеите на социалистите е въвеждането на диференцирано ДДС, каквото вече има в цяла Европа, с изключение на България и Дания. От всичките изброени идеи на БСП, тази, която има най-голяма възможност да проработи, и то относително бързо и лесно, това е диференцирано ДДС. Макар че очаквам силна съпротива от Министерство на финансите. От КНСБ обаче са против намаляването на ставката само за определени продукти. Според тях, по-добрата мярка е ДДС-то за всички стоки и услуги да падне от 20 на 15%. Идва Великден. Агенцията по храните тръгва на засилени проверки заради предстоящите празници. Инспекторите следят за произхода и за маркировката на агнешкото месо, както и дали яйцата се съхраняват правилно. Междувременно в кланица в Плевенско бяха открити 50 тона месо без документи за произход. По темата Наталия Герджикова. Да видим агнешко месо има ли налични при вас. За да е сигурно какво агнешко месо ще сложим на масата за Великден, тръгваме на инспекция с Агенцията по храните. В търговските обекти инспекторите проверяват произхода на месото, маркировката и как продуктите се съхраняват. Печата доказва, че това агнешко месо е от регламентиран производител. Синия печат, това е, че агнешкото месо е с произход България. Червения печат, че не е с произход България. За качеството клиентите могат да се ориентират и по цвета на месото. Да бъде така светло-розово до червен да е цвета, да консистенцията да е еластична, да няма една неспецифична неприятна миризма, когато месото е старо, то се усеща влизайки още в самия обект. Идват ли хората да си купуват вече агнешко? Какво забелязвате? Който може да си го позволи, идва. Цената е доста висока с днешна дата на агнешкото, не е като миналата година. А цената тук за агнешка плешка е 23,50 за килограм. Вие ще си купите ли агнешко месо? Не. Защо? Еми, защото е много ефтино. А какво ще сложите на великденската трапеза? Ми ще си сложим пържолки. Задължително ще присъства. И за какво следите вие? За качество най-вече. Цената е каквато е. В този магазин проблеми не бяха открити, но при констатиране на нарушения санкциите могат да стигнат до 6000 лева. Освен месото, под зоркото око на проверяващите са и яйцата, които ще боядисаме за Великден. Абсолютно недопустимо е да се продават навън. Не трябва да бъдат изложени на пряка слънчева светлина, на тротуара. Това са нерегламентирани търговци. Инспекторите ще взимат проби за салмонела от пратките си яйца, които влизат през границите на страната. Засилените проверки ще продължат до 8 май. За новините на Нова, Наталия Герджикова. За семействата в София. Последна седмица, в която родителите могат да запазят местата на децата си в ясли и в детските градини. Родителите, които гледаха децата си вкъщи заради COVID-пандемията, но същевременно пазеха мястото им, трябва да върнат децата в градините до петък. Ако не го направят, ще загубят мястото си в тях, съобщиха за Нова от Столичната община. Ръст в търсенето и по-високи цени при частните уроци, това отчитат образователните школи на прага на матурите. Заради онлайн обучението все повече родители, както и ученици, търсят варианти за допълнителни знания. Как тече подготовката за изпитите в края на учебната година и колко ще струват допълнителните уроци? Проверката е на Георги Георгиев в рубриката «На твоя страна». За Мартин Стоянов това е най-важната година в клас. Само след месец му предстои матура, а от оценката от нея ще зависи къде и как ще продължи образованието си след 12-ти клас. Уроците в училище обаче не се оказват достатъчни, за да се справи с изпитите, смята зрелостникът. И за това през последните месеци залага на допълнителна подготовка в частна школа. Материалът в училище не се изучава така обширно, а и индивидуалното обучение е нещо, което аз предпочитам. На прага на изпитите след 7-ми и 12-ти клас интересът към частните уроци расте, отчитат и в образователните
основните школи. Там напрежението е по-високо и от страна на родители, и от страна на ученици. Много от учениците усещат несигурност в знанията си, които са получили от онлайн обучението. Дефицит има със сигурност, имайки предвид, че вече толкова дълго време реално децата бяха онлайн. Имат нужда от повече работа в момента допълнителна като уроци. Затова и записванията за частни уроци през последните две години на пандемия бележат сериозен ръст, средно с 20%. В тази онлайн среда децата малко загубят тренинг. Може би системата не беше подготвена за това. Около 52% от родителите смятат, че тяхното дете задължително трябва да посещава частни уроци, за да влезе в желаната гимназия. В класовете, в които Симеон Ангелов от столичното 119 училище влиза да преподава, интересът към частните уроци също расте заради постоянната смяна на режима на учене през последните две години. Категоричен е обаче, че знанията, които учениците получават в час, са абсолютно достатъчни, за да могат да се справят както с оценките в края на срока, така и с предстоящите матури. В голяма степен нашите ученици посещават и частни уроци, освен на традиционното образование, но там аспектът по-скоро е насочен към надграждане на знанията. Заради по-големите разходи на школите, допълнителната подготовка поскъпна през последната година. Средно с между 20 и 50% показват офертите на образователните центрове. Целогодишно обучение, да кажем по математика, в рамките на 9 месеца от септември до края на учебната година започва от 1000 лева, като това е само индивидуално обучение. За новините на Нова, Георги Георгиев. Сега отиваме към Ню Йорк, защото експлозии разтърсиха Таймс Скуера в града. Очевидци разказва, че няколко шахти на емблематичния площад са избухнали, като на мястото е започнал пожар. На кадри от социалните мрежи се вижда как хората бягат панически. За сега причината за инцидента не е ясна, но полицията съобщава, че в района са регистрирани високи нива на въглероден оксид. Според местната електрическа компания, причина за взривовете е късо съединение на подземен захранващ кабел в района. Няма данни за жертви или пострадали, няма опасност и за околните сгради. Картина от Ню Йорк, новините ни не свършват. След малко, най-важното от спорта, но и още. Кога ще се зарадваме на истински пролетно време? И ще ви покажем как деца пеят и танцуват, за да съберат средства за свои връзници с синдром на Даун. Добра новина за България. У нас отваря Световен център за технология и изкуствен интелект. А той е първият по рода си не само в България, но и в Източна Европа. Какво знаем? Институтът е специално звено към Софийския университет и ще работи съвместно с двата най-големи технологични университета на Швейцария. Insight е финансиран от държавата, която ще осигурява по 10 милиона долара годишно през следващите 10 години. Проекта инвестират и световните технологични гиганти Google, DeepMind, Amazon Web Services, както и българският технологичен сектор. Целта на проекта е да превърне България в център за иновации. И ученици танцуват в подкрепа на спортисти с синдром на Даун. Благотворителният концерт събира средства, с които атлетите ни да могат да пътуват и да участват в международни състезания. Репортаж на Евомира Пехливанова. Наричат ги слънчевите спортисти на България. Сред тях е и Боян. За първи път влиза в залата, носен на ръце от родителите си, тъй като трудно ходи и не може да говори. Днес вече сред най-обещаващите ни таланти в тласкането на гюле и мечтая за златен медал. Какви състезания ви очакват? Атлетика, бягане, скачания. Как виждаш бъдещето си? С сърцето ми. С сърцето и с спорта? Да. Още от 2015 година, когато започнахме, голяма част от тях, да не кажа 100%, беха почти невербални. Някои от тях агресивни. От 3 години насам аз виждам, че те доста са амбицирани и мотивирани. Да, даже това им дава доста голям шанс те да бъдат интегрирани по някакъв начин и в обществото. Въпреки вече завоюваните медали от световни състезания, за сега федерацията не получава помощ от държавата. Разчита най-вече на дарители, за да могат състезателите ни да продължат да пътуват по турнири. Призивът за помощ е чут от столичното 104-то училище, в което се изучават народни танци. Докато спортистите тренират в залата, танцьорите репетират усилено на сцената. Учениците и техните преподаватели успяват да подготвят спектакъла само за една седмица и обещават, че това няма да е последният такъв благотворителен концерт, в който изкуството подава ръка на спорта. Всички го приеха много радушно. Това за тях е една допълнителна, много приятна емоция, че дават нещо добро и нещо хубаво в смисъла на живота.
Десетокласничката Мария Магдалена има свой личен мотив да излезе на сцената в подкрепа на спортистите ни със синдром на Даун. Преди няколко години имахме такъв случай в наши семейни приятели и съответно детето е добре, но те са най-слънчевите деца и съответно винаги е хубаво да има такава добра кауза за тях, защото те го заслужават. Благотворително в концерта се включват и други танцови състави от страната. И от Западния университет ще се представи с две постановки, които за първи път ще бъдат излъчени пред публика. На сцената на музикалния театър ще излязат и атлетите ни с обещание да се завършат с медали от всяко състезание, на което получат шанса да участват. Така се разделяме. Лека вечер. До утре.